Дните стана по-малко красиво и стана по-малко вълнуващо. Странно, но обичай, какво да се прави? Ние хората понякога сме толкова привързани към обичаите и правилата. Че на места даже съм се чудил, има и нещо, което правим без определен план, написал преди десетки хиляди години. Както и да е, не е наша работа да философстваме, ние сме разказвачи. А работата на разказвача е да изтръгва от душата си точно такива думи и истории, които задължително да се харесат на уважаемата публика. Затова започваме по правилата. Имало едно време. Добър ден! И ето ни всички, и стари млади, пак с детски очички, и детската приказка ражда се вече. Мека и цвети, от нея далеч. И както слънце обикновено тръгва на своята разходка. Но какво това? Явно никой още не е заспал. Баборани, сладорани, копазани, от конкурс тук всички ние сме избрани. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Стане ми малко скучно, ставам Барборана, а приятелката звучно казва да престана. Другите тогава шумно, весело се смеят, а на не ми се иска даже да запея. Барборани, сладорани, копазани, от конкурс тук всички ние сме избрани. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Често правиме бели, но когато решим, ставаме добри. Това е нашата добра учителка Мисния и нейните прекрасни деца. Хайде, милички, време за лягане. Не ни се спи! Но часът вече един. Не ни се спи! Сладки сънища. Искаме приказка! После ще заспите ли? Да! Обещавате ли? Обещаваме! Добре. Имало едно време. След лапите по подочи ще събуди антипод. Какъв антипод? Анти от другата страна на пода. Няма ли най-после да дойде? О, да, ще дойде.
шапче. Не, червената! Да, червената. Иди при Леля Пенка и занеси тази обелка картоф. Не, отиди при баба си, занеси тази питка. Да. Момиченцето отишло в гората и срещало един жираф. Каква бъркотия! Срещнала вълк, а не жираф. И вълкът се попитал колко прави 6 по 8. Нищо подобно. Вълкът я попитал къде отиваш. Имах право и черната шапчица отговорила. Червената! Червената! Да, и казва така. Отивам на пазара за да купа добатен сок. И на сън ми минава това през главата. Отивам при баба, която е болна, но не може да се спомня пътя. Точно така и конят казал. Какъв кон, това е вълк! Да, и казах така. Върмитка май номер 65. Ти май изобщо не можеш да разказваш приказки. А ти всичко бър. Добрете, хайде да си разказваме смешни истории. Супер! Там Чилауа. Someone else wins the race. No, I gave up. Today is not my day. But then I take a deep breath and say, go now. When you're about to go crazy, turn around. It feels fresh as a daisy, just run. Because it's time to go. And fall and the whole world knows. Chihuahua here, Chihuahua there. Everybody wants it everywhere. Sing it loud. And life can be so easy. Chihuahua can make you move. Can you feel the groove?
Ива. Иванчо, ти защо вчера не си бил на училище? Направих подарък за учителката, мамо. Какъв подарък? Случай празника, реших нека да си почина от мен. Мамо, да полетим! Не, седим тук и се хапваме това каже на мота. Жалко, вчера като летях много ми ръкопляскаха. Момченци се прибирам вкъщи. След първия си учебен ден и майка му го пита: научи ли нещо? Да, но недостатъчно. Утре искат пак да отида. Те чака по време това. Аз кашлям. Той кашля. Тя кашля. Те кашлят. Зимно време! Моля, летица! Леви! Леви! Раз, два, три! Леви! Леви! Раз, два, три! Госпожо, какво направиш действия как? Хора марш! Ай, къде сте? Къде Госпожо, имате много дълги ногти. Да, харесах ми. Сигурно. Сега не горе да се кадрегите по дърветата. Учител задава въпрос на ученик. Какво работи майка? Майка ми е консултант. Чудесно, а къде работи? Къщи. Непрекъснато дава акъл на баща ми.
Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, ai. Веднъж чумичо си карал колелото и вика: мамо, мамо, виж ме, карам се на ръка. Мамо, мамо, виж ме, без ръце. Мамо, мамо, виж ме, с един крак. Мамо, мамо, виж ме, без крака. Мамо, мамо, виж ме, бай роби. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, ai. Delícia. Мама пита 4-годишната Калина: а сега какъв плод искаш? Ами, някакъв такъв шоколадов. Ако не си изядеш кашата, ще повикам баба Яга. Мамо, стига! Нали не мислиш, че тя ще иска да я изяде? Мамо, миличък, едно пиленце ми каза, че не са те изпитвали колко получи. Ами питай пиленцето. Шадо, посмяваме безмъжния си внук. Мъжката коса е пръч. А малките на косата са ягета. Значи, водата се жели за козел. И двамата сливат козлета. А пръчката се жели за пръчка. И се радва пръчлета. Бабо, приятно ли е, че наложи да се отговаря добро? Да, така е. Тогава ми дай парички да си купи сладолет. Купихме ти очилата. Къде се прибира вкъщи след училище? Днес учихме приказката за червената сапчича. И на какво учи децата тази приказка? Учи ни добре да помним как изгледат нашите баби. Полицай среща дете на улицата и го пита: как се казваш? Като татко. А как се казва бащата? Като мен. А как се казвате и двамата? Брат ми утре има рожден ден. Чуди се какво да му взема. Имаше преди 2 дена и му дай 2 лева от кашичка.
Дими. Татко, ти бил ли си войник? Да, А нали войниците от нищо не се страхуват? да. В такъв случай можеш да погледнеш бележите.